Здрасти камерата. Представям компютърът или това, което остана от него, след като това е компютър, който е с процесор 6 вата TDP или максимум 20 вата и поддържаше близо 70 градуса на процесора. Трябваше да го отворя отгоре. В момента е на 44 градуса. Може да си представите какво прави една капачка отгоре. От 80 на 44 градуса. Само като го отвориш. Би трябвало да, ако няма вентилатор и сложа по-голям охладител, сигурно ще е на 20 градуса. Така новата техника, миниатюризацията правят глупости. Другото, което искам да казвам, взех си ето това, тъй като тук има 2 терабайта, от които 1 терабайт вече е с Bitcoin Core и всичко, което е към него. Не знаех, че е толкова много. Всичките ми видеа са над 1 терабайт, т.е. не се събраха тук. Се наложи да си взема това нашче. 2 диска по 4 терабайта, което е много добре. В момента 1 терабайт вече е пълен на 2 диска, като двата са огледални. И ако нещо стане с един диск, на другия ще си имам всичките данни. Според софтуера на този Ugreen имам 3,6 гигабайта, терабайта свободни заедно на огледалните дискове. Тоест бяха свободни, вече 1 терабайт е видеа. И такива ти ми работи камерата.